И това е твоето. Да, това е моето, това е за тебе. Добре, да се снимам ли аз? Да? Айде, кой първи ще отваря? Ти! Аз? Защо аз? Ти не си ли по-развълнуван? Не, защото искам аз последен, защото аз се обичам да съм последен. Какво да ни се падне? Secret one. Секрет. Та, госпожа Бата. Снимам. Чакай. Сега от начало, Не, продължаваме. Кой ще отваря първи? Не. Кой ще отваря първи? Аз прав ще го отварям. Нали ще си Не, ти. Ето. Добре. Ето го моето. Ето го моето. Не знам кой искам да ми се падне. Може би тофи. Аз искам да ми се падне секрет. Ето това. Ето тука. Параме. Ето, не го гледай ти първо. О, вау! Може да го кликна. Ама не го гледай първо, дай на тях е така да го видят. Така ли? Да не го гледам? Да, първо дай на тях да го видят. Добре. И после ти ще го видиш. Добре. Защо така? Първо искам аз да си го видя. Добре, виж си го първо ти. Вълнуваш ли се? Да. Сладко! Те хора, вижте! Кой да го пипна? Да, много е мекичко. Я да видя. Според теб това е оригинално, така ли? Моето. Падна. Грейп. Виж, Лело! Много е сладичко. Ето, вижте, това е също. Да. Това ми е картичка. Имаш и някакъв. Хайде сега, отваряй ти. Да видим какво ще ти се падне. Вау! Пожелавам ти, дай секрета. Оле! Хоп! Дали е оригиналното? Ето и картичката. Това е моето. Вижте колко хубаво. Сега да ги покажем. Доволен ли си? Да, много съм доволен. Ето това ми е картичката. Сега, аз мисля, че са много готини.